Продавам москвича леко от бързи и яростни серия. Много добър автомобил с предно, задно и страшно предаване 4x8 бокашна диференциала. Стереоинжекция с газ, мас и оцет. Летни джанти плюс зимни джанти плюс пролетни джанти подарък! Цената е без кормилото и двигателя, с тях цената 18 000 лева. М-броня, М-огледала, спортно качване, ловато. Бордови компютър Toshiba с 2 ГГц RAM, човек. Газовата бутилка на място на предната лява гула. Спортната пицерия. Колата по принцип е 200 коня, но съм сложил дискета за терминатор на бордовия компютър и сега е 390 коня, да не броим спортния филтър от кафе-машина и дезит! Олекотени валве, олекотени спирачни дискове, олекотен радиатор, резервуари, спортни плафони, човек. Много запазен за годините си автомобил с леки забележки по ходовата част, боята, двигателя, окачването, светлините, спирачната система, запалването, купето и други. Колата е перфектна за дрифт, драк, орание, тесане, асфалтиране, трамбоване, сеяне и да плаши урта по улицата, човек. Можем партер за Ariane 3GS или инкубатор с доплащане от ваша страна. Моля, само за сериозни обаждания. Телефон и нов 234